Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Content Warning, играта в която сме влогъри и снимаме страшни неща. Преди да започна, първо искам да се извиня за вчера, че видеото беше качено толкова късно, второ и днес най-вероятно също е качено доста късничко. Тази седмица ми е адски натоварена и едвам смогвам. Знам, че не е имало стрим вече от 13 дни. Утре ще станат официално 2 седмици без стрим, затова ще пусна стрим, но той ще бъде ирала, тъй като отново имам задачи и няма да бъда в града. Така че ще можем да си поговорим и очаквайте стрима в стрим канала, а линк към него ще откриете долу в описанието. Разбира се, вие ако желаете още на тази игра, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно гледане! Добре вечер! Какво направи, бе? Нищо не съм направил. Чуваш ли ме? Чувам те. Не, дясната ти ръка се качи на врата ти, мина ти през корема и се върна на място. И бъркам си в корема. Мастурбира! А! Кой го казва? Ти раждаш тука... някакви хора... Ми аз... също мастурбирам. Тука става... А вие в момента сте на третото ниво. Какво старахме? Много гейско стана изведнъж. Помощ! Какво му е гейско да мастурбираш, Володия? До мене? А вие знаете ли какво прави това микрофона? Да, си знаем всичко. А, да, защото ми знаете... Кой микрофон? Репортер микрофона. Където и да съм, ще ме чуете. Между другото, дай да си купим и хъгър, защото хъгъра като се гушкаме се хилваме. Да, дефибрилатор също е много хубаво, когато някой умри го съживяваш. Нямаме пари за него. Да, нямате пари. Айде! Браво! Аз ще взема топката, някой да вземе гушкането. Аз ще го взема. Чакай, че ще взема един саундплеер. Що? Защото помага, дига виоричката, пускаше някакви за рандом звуци и дига пак виори. Тия работи дигат много виорички. Ох, как ме пляскаш! Стой. Дай. Вижте, че се раконче. Какво за бе? Е, това знаете ли го? Е, обаче, и това зелен екран знаете ли го? Да бе, да, знам го. Айде! А фенери взехте ли? Аз имам. Към един. Така, айде към... трето ниво! Не. А то трето ниво, Саш. Няма да познаеш къде сме, сега чекам. Така, я... Мале, махни го този микрофон. Това място, оу... първото място. Така. Да, какво е тук? Еми, не, да, ние сме в първото място от задната страна. Брат, стой, какво е слушам? Почваме влога от черепа! Да, има някакви ехо, да. Така, почваме влога. Здравейте, завръщаме се отново, това е нашият репортер. Новините, моля, и първото нещо, което виждаме е този череп. Това най-вероятно е Сашко, която е умряла, защото търпи с джинче с тоник. Край. Така. Да ви кажа, сега ще ви кажа нещо, не знам дали го знаете. Ако ва хвани нещо да ва държи, да ви бие демидж, задръжте ги и го оцелите и ва пускам. Какво да направим? Ако примерно, нали го знаеш, ще бъде на тавана, който е хваща. Ай, извиня. Сега чуваш ме добре? Да. Ако, нали, има една като звезда, която е хваща на тавана. Да. Брат. Когато оцелиш тази звезда с някакъв предмет и ти пуска човека. Аха, добре. Да, затова няма смисъл това шокстика. Смисъл, аз ви чувам с супер силната еко, брат. И е идея, това е заради мапа. Да, вече е. Ар да влезе. Мапа. Айде. Ужас. Това е еко, много гадно. Джеронимо. Това се прекина, брат. Чувам чудовище. Не бе, ние падаме. Оле-ле. Не бе, ей! Чакай, най-хубавото да видят... Айде, идвайте насам! Момци! Оле, абе! Точно и те за видята е много... Кво е това? Каква е тази бяла точка?
Просто със светлини, брат. Аха. Тук има нещо, тук има нещо. Къде? Не го свети, не го свети, не го свети. Това като го свети, ще убива. О, да, да, това е който те уби първия път, Елчо. Ма спри, пенера. Айде. Как ти е първото им? Спри, ама аз съм с камерата. Брат, бъдте ме, бъдте ме, бъдте ме, бъдте ме, бъдте ме, бъдте ме. Трябва да гледайте го, иначе ще се съдвижат, ако не ги гледате. А, Финер, камерата също... Ей, камерата също, бля. Да снимам ли към него? А, пак му да види и да те уби. Снимай ни, снимай ни. Така, казах ти! Леле! Бос! Катери са на машината! Къде бе? Зад нас! Махайте се! Оле! Кой умря? Никой. Разкарайте го от мене, как да го разкарам? Бягай ми! И се вали ми кофа. Ехо? А, момчета? Момчета? Приятели. Стана, бе! О, не, много ме е страх. Ехо! Чакай, то трябва да го гледаме. Абе, да виждам микрофона. Чакай. Де, шо го мяташ, бе? Взе тоя. Стой да му светна да го видим, айде. Я, влез! А, влез! Спри! Той минава през него! Ела, тя съм. Оле, гони! Спри да гони, бе, брат. Зад нас, бегай. Не зад нас. Зад нас? А, не, брат. Това стих. Изкарам я къла, бе. Айде, че няма, ел. Ме микрофона трябва да намерим. Абе, заеби го този микрофон. Дайте да снимаме, защото... А, аз се пребих, ох. Да, прибиваш се. Махни го тоа. Давай. Нямаме въздух, снимай по-бързо. Точно, давай по-бързо да правим кадри. Намери микрофона. Ама махни го тоа с микрофон, много силно се чуваш. Да, смахнем. Елчо, къде отиде? Елчо. Ама тия танци, където някой от вас пляска, ще също дигат ви, бре. Какво правят? Гледат на тия танците, плясканите, всеки тия също дигат. Зад нас. Нещо минава, да. Елчо, пляскай му по дупето. Паях, пръскаме! О, бегай. Как да бягам? Паях, жит, мале, ето ни на Диана. Оля, брат. Вай. То си май умре, бегай. Няма, бе, не умрял. Елчо! Елчо! Погребах го, приятеля ли, помощ! Бягай! Ох, не, оцелих го! Как да го фърля, бе? Давай, бягай. Оцелих ли го? Задържаш ги. Не знам, просто задържаш ги и целиш. Оле, как ти охнув, как те хвана? Ела да го видим. Ето го. Дами и господа, това е бавният охлюв убиец, който сега идва за нас и няма да ни хване. Гери си работата, дебело създание е такова, ние си тръгваме, отиваме да ядем пръшки. Нашият човек не знае къде се намира и спами саундове. О, мале, помислихте за охлюва. Си хвана, мастра. И бабай. Ами свърши ми паметта на мене. Ел, че чуваш ме? Дали ни е кораба? Отзаде сме, трябва по-му отзаде. Въздуха ми свършва от всеки ден. Ще ти свърши? Абе, от тука бяхме май, бе. Да, бе, ето тук. Оле. От тук е вляво. Да, вече чувам някакви звуци, които не ми харесват. Как се спомина? Лякай. Трябва да направя чудовищата да се спалнат малко по-навътре. Че ние дори не можем да влезем.
Абе... А, ел, чужив! Кой ти каза? Виж, дистанса! Изписа 106, 105, 100... Виж, дистанса се мърда! Как бе, 107 си е? Не, беше 106, 105. Гледай. Чай да изчекаме малко. Елчо, ако ме чуваш, ние сме в кораба. Аз мисля, че е легнал. Видял го, бе, видял го. Мога да зумвам с камерата? Сега е разбра? Да. Ей, си изтравал. Не, не си не го видях. Абе, може паяка да го е блъснал. Еми, чао, чао. Еми, чао. Опаля, добре дошли. Да, гътнал се. Така. Опаля, айде записа. Айде да видим. Здравей се, връщаме се отново. Това е нашият репортер. Но видите, моля, и първото нещо, което виждаме е този череп. Това най-вероятно е Сашко, която е умряла, защото търпи с джинче с стори. Край. Свети, не го свети, не го свети. Това като го свети, че те убива. О, да, това е което те уби първия път, Елчо. Как ти е първото им? Прибей! Ама аз съм с камерата. Слушат, ако не ги гледате. А, Финера, камерата. Казах ти. Катери са на машината. Оле, то зад нас, зад нас. Махайте се. Криза, спретиш. Оле, ле. Паях, пасите ме. Мари. О, бегай. Как да бягам? Паях жината, оле, брат. Бой. Аз бях последен и то уби мен. То смай умря, бегай. Няма бе, не умрял. Ти умря ли? Бих жив до него. Да, Елчо! Погребах я, приятеля ми! Хубаво, моля те, оцелил хлеба! Жешко ми целиш, ти дори не си ма как около това еди ли? Как ти опов, как те хвана? Ето го! Дами господа, това е бавният охлюв убиец, който сега идва за нас и няма да ни хване! Ето го Сандора, как крачи! Дели си работата! Небело създание е такова, ние си тръгваме, отиваме да ядем пръшки. Кучето с лазера, видях си ли го вече? Да. Нашият човек не знае къде се намира и спами саундове. О, и край. И... Е, добре. Заден супер много пари, утре ще купим много неща. Да. Още топки ще купим и такива работи. А, зави топката, брат, тя е супер излишна. Абе, я не скачете върху мене. Ох. Искате да ме язвате? Оле-ле! Давай, хвали го! Няма да избяга! Наше! И съм изнасилен. Махнете се от мен, бе! Елчи, аз се опитай да станеш! Ей, стана! Искам си затворя очите и да заспя. Стой, бей! А, педерас! Виж какво ми скача на лицето с този голям гъс. С този голям гъс, какво ми скача на лицето, бей? Айде, лека нощ! Ще ти кажа лека нощ. И сладки сънища. Лека... Ще ме баря по гъзе. Лека нощ, но лека ли ще бъде тя? Щом до теб ще се събудя сутринта. Така... Чай да заредим фенерия, а той е зареден. Така... Можеш само по един танц да имаш, ако имаш пляскането. Така... Дайте да взимем това дефибрилатора, да хилним някой ако умре. И, да, това то не е ли? Айде, $300, а така. Да може да играем по-рисковано. А това хънгър, взехме ли го? Хъгъра. А не, то беше в тебе. Да. Хъгъра беше в тебе. Ти умря. Ние не го взехме. Да. Тъпаци. Е, сега мога ги вземе и двете. Имаме парите. Айде. Ела ти да започнем видеото от тъй там на зелен екран. Пузаме дефибрилатора, ще игра доктор. Айде, бачи. Аз съм репортера. Ама тука ще изгъбим много време. Айде, то записва. Дай, 5 секунди. 5 секунди, добре. Айде, Елчо, кажи като стимаш. Записва ли кой? Не, това ни е за... Ама чакай, кой ще кажем? Кой ще кажем първото което? Чакай. Кой ще кажем? Дай на луната. Не бе, стой да ми е киса. Бате, тия са от Windows XP.
Да, да, да. Ей, тука ли какво? Мазе, да. Бате! Брат, няма ти край. Компютърната стая в даскалото ми. Пусти това за новините. Ето го нюз. Чакай, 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 чакай. Аз ще кажа кога. Е, чакай, то за мина. 3, 2, 1. Давай. Добър ден, аз съм доктор Шарлът Кекс и отиваме с Домино Келяса да ловим паранормални активности. Айде. Абе, не исках да го кажа така, ама се паникьосах. Нищо, няма, няма, това е батерия, няма, бат. Айде. Ай, ти не си ли, не моля да се имаш видя? Аз нямам фенер, бей. Е, то ясно, имаш камера. Фенер е много важен принцип. Имаш камера, не бой се. Чакай, дай да... Аз имам само само приятел. Завиждай ти. Дали от Ирупа? Защото се... Ще купя едно фенерче. Пак сме на този мап. Да, мисля, че се редуват тези двата, защото не са измислили за 34-ти. Не бе, има и 3-ти. Оп. Давайте бързо, защото нямаме оксиджен. Да снимаме само готини неща. Кой не е снимаме само опасните. Скачаме ли? Но ясно. Айде. Ле-ле. Ме то смях. Къде бе? Не го ли чухте? От него бе, от него бе. Ето бе, ето. Не го спам и моля ти се, че не се чуваме сега. Аха. Лазерите, си бе лазерите! Хора, първа паранормална активност, някакви извънземни лазери, които ще ми спържат главата. Чувствам се като разпад център. О, това не мога ми. Не, не, не го рискам. А тук е мерше. Аха, какво учи? Какво учито на Рекси? Добре, сега, сега, сега. Но съм се потанцувал. Ела насам. Няма нищо тука. Чакайте, че аз нямам фенер, ей. Да, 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 да. Оглеждаме се за изроди. Дава пика, появи се, дава пика, появи се. Давай като едно време. Идичка се появиш и пищиш да бегаш. Нали? Чувам нещо, чувам нещо. Яс. Това не ми харесва, много демонски саунд. А за дъна на улица ли, а не? Не, не, не може да отиш зад нас. Трябва да нагоре от задната страна, от срещната страна на сградата, но има път напред. Да, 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 да. Това го, тоя мап го знаем. А втория знаете ли го, защото аз го знам вече? Да, да, то има три мапа. А, още не ги си мети, как, така три бе? Има три мапа, три мапа са. Аз третия не съм го виждал, само този и он е с някакви кафенета, коли и таки работи. Не, не, има и още един, с дупки. Е, да, да. Насам? Няма изроди, много интересно. Е, нали искаш по-навътре с палмата, е? Да. Елчо? Бе, този с бомбите е най-гаден. О, да. Мене ме кепи. Паяк, паяк пред нас! Елчо, с крова мога да зумваш. Бегай. С крова мога да зумваш, давай, зумвай го. Ето го, тръгна към нас. Тръгна към нас. Здравей, Спайдърмен. Ти няма да ни убиеш. Така. И се умитаме. Мале, мале, хванаме. Елчо. Снима ли звука за видео? Елчо. Елчо, къде си бе? Къде е Елчо? Той запали джапанки ти, той. А, ох, внимай. А, ударих се. Не бе. Ударих се. Помощ, яде ме. Помощ. Остави ме бе! Ето удари го пусната. Хора, хора, хора. Елчо, бърка посоката! Ето го, ето го е! Снимай, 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 Елчо, снимай! Снимай, снимай, снимай! Не мога, а, снимам. Задъра, задъра! Елчо, мини, мини, имаме дефибрилатор, мини! Махни се! Чай, не, чакай, мухлива, имаме дефибрилатор, ще го дигнем. Абе, той няма да умре, май! Умре. Не, уцели го, уцели го, уцели го, уцели го, уцели го, уцели го! Не пускай, уцели го пак! Браво! Ня... Чакай! Чакай, чакай да ме пускай. Давай! Лене куче, робот! Лошо, и паяк! Камерата падме, бъл! Паяк!
Бегай нагоре. Имам още от дефибрилатора, мога да го стишам. Тебе ли дефибрилатор? Да, имам още два юза. Ами трябва да ги чакаме да се махнат. Паяк идва. И чакай ги да дойде, да скачаме долу. Ама и рекси е долу. Ей, сега умряхме. Пич, и рекси е долу. Рексито видях вече. Това е ненормални каскочи. Помощ! Помощ! Чакай! Елчо! Камерата ми да, аз съм горе, бе! А Елчо, чай ще го съживя! Успех! Елчо, ще се върна за тебе, брат. Колко процент има камерата за снимане? 44! Снимай това куче мръсно! И пайкай душа! Идва! О, хлюва мъква! Е, ти си ненормален! Ей, сега си брал лайката. Колко махнах? Елчо, къде си? Елчо! Елчо! Ставай! Не се качвай! Идвай! Елчо! Тичай! Тичай, братчето ми! Тичай бързо! Тичай по ясията, бе! Какво е това, бе? Елчо, бе! Майко мила! Там охлюв. Какво беше това? Това е охлюв. Нямам представа, това беше някакво земетресение, той ще умре. Това ден го провалихме май. А брат, мен не ме пускаше да липай жената. Да, беше те хванала жестоко, трябваше да вземе носчета. Ма той трябва да избъгне. Той няма оксиджен. Има и колкото да ти да вземе камера. Ама защо? Защо? Слезе изобщо! Никой да я гледахте, бе. А, добре, ще си измъкне. Давай. А то, паниката, фанаме. Ако искате още такива видеа, да се абонирате за канала, да лайкнете видеото. В описанието има линкове за ОНУ и за ТУИ, за второ, трето, пето. Съпоследвате всички нас и така. А това чудовище ме засмукваше като черна дупка беше. Да. Оле, а това те го пускам, майка му. Аре, тръгвай си. Да, сега трябва да вземем ножчета за байжната, брат, че всеки път ме хваща тая байжната. Аре. Вратата си затвори, бе, брат. Не, той гледа дали си живи. Файдата пак умря. Ако си духчета има човек, ти няма мръдна, докато не види, че наистина сте умрели. А, той няма да види, той играта няма такова нещо. Камерата е в мен. Ама... Еми хора, чухме го, те го чуха, в другата стая беше, те имат 4 въздух и това беше, и това бяхме. Тръгвай, и другия път пак ще сме. Ай, чао. Те ще му нападнат каютата. Да. Не! Какво правиш? Пари, той умря! Какво? Ай, сега си загубихме деня. Това беше странно, но камерата е в кораба. Вау! Мале, ако си бяхме изгубили деня заради тебе, щях да те заколя. Спокойно, камерата беше вътре. Вратата? В мете бъгнахме, виж, пише да си легнем, но имаме камера. Това са неща. А вие как умерехте толкова бързо? Човек, някакво чудовище, което прави като черна дупка ме засмука. Много голямо, доста голямо ли беше като черви? Не, беше като топка. Не, друго. Това се пропусна. Елчо го съживих два пъти, обаче той не можеше да излезе от паяжината. Има едно друго чудовище, дето слага в кутия и трябва да направиш пъзъл, че да те пусне. Не. Моля да се тихо само като... Това е много рядко. Добре, само не говорете докато си такова това, защото... Става маза. Разбрах. Така... Добър ден, аз съм доктор Шавъл Кекс и отиваме с Домино Келяса да ловим паранормални активности.
Хора, първа паранормална активност, някакви извънземни лазери, които ще ми спържат главата. Чувствам се като разпад център. Ако само този... Ето го, тръгна към нас! Тръгна към нас! Здравей, спай! Така! И се очувай! Ето го, ето го! Снимай, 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 Елчо, снимай! Снимай, снимай, снимай! Елчо, мини, мини, имаме дефибрилатор, мини! Не, оцели го, оцели го, оцели го, оцели го, оцели го, оцели го! Не пускай, оцели го пак! А той колко чил се снима? Се върна за тебе, брат, колко чил на камерата за си... И пак е какво ще снимам. Охлюва, ма хвана! Хвана, ма охлюва! Хора, страх ме, гонят ма паяци, изроди хора с мечове, без мечове. Моите приятели ги няма, аз отивам по обиколния път. Там Охлюв. Това е Олю. Паниката, хвана ме. Ако искате още такива видеа, да се абонирате за канала, да лайкнете видеото. В описанието има линкове за ОНУ и за ТУ и за второ, трето, пето. Съпоследвате всички нас и така. Еми хора, чухме го, те го чуха, в другата стая беше. Те имат 4 въздух и това беше. И това бяхме. И другия път пак ще видим. Ай, чао. Не виждава, аз кочек там. Добре, добре. Айде. Обаче ни трябва да изкараме. 97K сме, мога да изкараме. Бая, бая. 30K трябва да направим това, изи, айде. Да, айде. Оставя това да сме тъпът. Някой се разхърка тежко. Добро утро. Аз съм с камерата днес. Поза мен. Ей, дай на мене, аз не съм бил и. А, не, бях наполовина. Вземете дефибрилатор. Имаме саунд плеер, ще ни стигне само за дефибрилатор, човек. По-хубо да вземем хъгъра. Не мога да съживим. Дефибрилатора го ползваш 3 пъти, хъгъра постоянно. Няма, да, добави 3 фенера. Нямаме ли фенера? Нямаме фенери. Нямаме. Умряхме всички. Но то само дефибрилатора, камерата, саунд плеера и туе. И пляскане. Айде. Всеки да вземем по един тенер. Айде! Ако някой от нас се изгуби, просто който се е изгубил да ходи към кораба е най-доброто решение, според мен. Е, да. Айде. Мяу. Хей, чички, хей, бебе. Трябва да видим сега на кой мап сме, пак сме на този, добре. Почваме ли тук? Дайте от тук да почнем... видеото. Ехо, застанете да започнем от тук. Чакайте! 3, 2, 1, старт! Здравейте и добро, ще в трети епизод на нашата поредица. Нека видим какво ще се случи. Айде! Е това, айде не го заснеха, ма нищо. Той си има себе си. Айде да слизаме. Как се хвърлят. Ох! Ох! Заболяме далака! А, раздарихте се, раздарихте се! Приятели! Само проверявам. Елчо, къде избяга? Така. А, чудовище! Оле, оле! Кво е това? Кво е това? Бегай, бегай, слуза! Не мога да стигам от тебе, махни се! Бегай, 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 бегай! Ле-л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 е-
Слушах едно как път върхва, ще го закарвам просто на рамно място с карта, ако не знаете карта лошо. Да бе, да. Оле. Така че съм стопич, като се качвам. Мале, аз съм убих май. Да се качвам. Да се качвам. Я снимайте отгоре, снимайте отгоре. Чакай. Ама... А, идва! Опа, его. Вижте го какво е! А, Елчо ще те... На бара! Елчо! Опасно близки сте, опа! Ле, как засили! Опасно близки сте! Аааа! Я скачам по дом! Давай да се махаме! Елчо! Елчо, насам! Тук съм. Давай насам! Него и до минок, идвай насам, айде! Снимай ли го? Да, снимах. Добре. Опа, отключи! Не. Момчета? Ле! Нападаме киборг! Ай, сега си брал лайката. Мадре мия!
О, не. Беги напред, беги напред. Ааа! Оле, как ме стресна? Давайте на... там има... Бягай, черни! Насам, насам, бягайте. Наляво, надясно, надясно, надясно! Надясно, надясно! Ааа! Оле, бе! Помощ! Помощ! Да се спукам съм, някой да ми помогне, хора! Умирам! Добре. Препотих се. Здравейте, сладури. Жив съм. Майко. А, къде е топ? Чакай, че потен съм. Ако тук се отвори вратата, я ела. Ма внимай, че какво светиш, ще е вече. Май да не е песа. Пес се вижда далеч. А, нещо тропа зад нас. Не бе, това са тия колелата. Тия колелата, които се въртят, те тропат. Да им тропна, да не казвам къде. О, това е най-ганто, че те върти. И сега на къде? Наляво. О, тук е ни. Тук е ни, не, не, това е най-ганто. Що? Защото винаги има бомбар там. А, смучещото, смучещото! Смучещото! Идвай на съм. Идвам, идвам. Тук 50% от случаите има бомбър или едно огромно, ама огромно нещо, което е отвратително и сега ще видите. Елчо се удали от нас. Елчо го заспукаха. Май. Не, то се заклещи. Are you stuck, сте, бро? Are you stuck? Снимай, снимай, снимай. Are you stuck? А? Снимай, снимай. Снимах го. Ай си ходим тукам. Давай натам. Иде на сам. Елчо, къде обаче? Елчо, ва тука! Елчо! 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 Елчо, ва! Да. Ела, ела! Аз го стъкна глаза. Добре, давайте натам. А той се стъкна. Лошо. Тъмон, самахаме. Ама ние се въртим в кръг. Не, в дясно. Не бе, тук е дясно. Е, даде, върнахме се оттам, дето дойдохме. Еми да. Да? Нали ще тръгваме сега? И има още 27% за филм. Е, да, да. Лезе, ще има нещо тук, напускай го това. Ама ни трябва и за аутро. Да, да. Не. Това аутрото не е нос и гледа небе. Гледайте върху на тавана, защото не гледаш. А, не. Тук има някой, няма. Е, тая има куче, тая има куче. Тая има куче. Кучето, чакай. Киборг, кучето се завръща, охранява. Кво стана, бе? Оле, зад. Къде, бе? Не там, не там. Не там, ела съм, ела съм. Там имаше нещо, голямото, голяма червей. Къде, бе? Качи се горе, качи се горе. Как да се кача горе, бе? С спейс, бавиш спейс. Танцува ни! Гледай го! Бърква! Той не е... Леле майко! Откачено! А то... А къде отиде доминока? Е, там точно на тази врата, на тази врата излезе голям... Оле... Излезе голям баяк. Ние си ходим и много малко... Колко си един имаме? Да... Еми... Айде! Ръшваме ли това? Давай натам! Гони. Доми! Бега. Гони ни! О, фараме! Помощ! Леле, къде ще ме закара? Мале, не пусти ме, пусти ме! Ох! Майко мила, камерата ми! Замина. Нещо ме бие. Аз умирам. Много лошо. Аз съм стъкнат. Елчо! Елчо, помощ!
Ей, добре бе, защо мене бе? А, той изключи. Случва се? Мали! Мали! Той умра. Нещата по нисъл в това. Така, вие сега ме чувате. Да. Аз имам 6% оксиджен. Дано да открия малко. Гътна се, гътна се. Чувал съм, че може да атакуваме, да се връщаме, да търсим. Опитах се, нямаше какво да направим. Е, Педро, ти си виновен! За малко му кажеш. Как си полегнал? А ти там някъде или? Какво каза? Там ли някъде беше? Не бе, той ме бъгна, човек! Бе, аз видях, че те бъгна, не ми изписи 43-44 метра и са такова мам, адски бъг... Ле-ле-ле-ле, защо сме на първи ден? Така е, когато загубиш един път, пак си на първи ден. Ооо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 И така, загубихме, но поне натрупахме ценен опит. Следващият път ви гарантирам адски много смях, защото епизодът вече е заснет. Така че, ако искате да го гледате възможно най-скоро, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, напишете долу в коментарите съвети и неща, които желаете да пробваме в играта. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!